Добро утро! Епизод номер 497 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и днес на гости ми е Дамян Петров, който е управител на една на компанията ProLift, базирана в Пловдив. След малко той ще се представи, но преди Дамян да се представи, да разкаже повече за себе си и за компанията, която управлява, бих искал да ви припомня, че тези съвместни дискусии, които организирам с хора в сутрешното предаване за менеджери, имат за цел споделяне на опит, до голяма степен в едно от последните обучения, което правих преди извънредното положение, едни част от ръководителите на екипи казаха, че най-полезното нещо им е било взаимното споделяне, а не толкова какво съм казал аз. Така че с голямо удоволствие откривам днешния епизод с Дамян Петров. Дамян, добре дошъл в сутрешното предаване за менеджери, епизод 497. Бихте поканил да се представиш с няколко думи, а също и да споделиш с какво се занимава компанията, която управляваш. Здравей, Пламен! Добро утро на всички слушатели. Казвам се Дамян Петров и съм управител в технологична фирма. Ние произвеждаме асансьори. Вертикален транспорт, не само асансьори, но и решения, всичко, що се отнася до вертикалния транспорт на хора и товари. Фирмата е семейна, има повече от 30 години традиция и така, действаме в тая посока. Издигаме хората нагоре. Издигате хора, и буквално, и метафорично. Издигайки хората нагоре, всъщност това нещо, което на мен силно ми направи впечатлението, което се подготвям за днешния разговор, беше, че при теб, прочетах в интернет, че при теб има хора, които са не само от Пловдив и региона, но също така хора, които променят местожителството си и месторабота си, чак от Северо-Западна България, и то при положение, че София ми е много по-близко. Кое е нещото, което ти успяваш като ръководител на твоята компания да създадеш, така че да привлечеш хора буквално от другия край на страната? Сега бих казал първо, че Пловдив е относително притегателен център, защото много индустрия е концентрирана тук. А що се отнася до нашата компания? Да, това са млади хора, наистина са от Северна България, в частност от Ботевград, които се преместиха тук със семействата си и до ден днешен продължават да работят при нас. Сега, какво ги кара да работят при нас? Според мен първо е чувството, което на сигурност, което може би фирмата им дава. Чувството на признаване, т.е. Ние подпомагаме хората да правят грешки, т.е. ние даваме на хората да правят грешки, да опитват с идеята да стават по-добри. И хората го правят. В интерес на истината, тези, които имат желание, правят грешка, учат се от нея, продължават напред и в повечето случаи даже ние сме учудени от резултатите, които идват в последствие. Ние даваме възможност на хората наистина да развиват нещата, да правят неща, т.е. да не са просто едно добре смазано колело в някаква работеща система, а по-скоро да имат възможност да надграждат тази система. Да, значи първото нещо, което сподели е, хората имат усещане за сигурност, за стабилност, идвайки в твоята компания, и признание за това да правят грешки. Интересно ми е, аз това, което забелязвам при ръководителите на екипи, понякога нещата, които им помагат да бъдат успешни в работата си, в един момент тогава, когато не се оцели дозата, същите тези неща почват да работят в обратна посока. Интересно ми е, по какъв начин успяваш да балансираш правенето на грешки, да е в здравословна доза, т.е. да не се превърне това, тези грешки да не се превърнат в начин на работа. Тоест, баланса между естествено, човек за да прави така някакви стъпки, трябва да няма страх от грешки, което, нали, е първата добра стъпка, но как успяваш всъщност да намериш този деликатен баланс, в който не се прекалява с тях? Разбира се, значи този икономически интерес на компанията трябва да бъде запазен. Нали? Всъщност ние не можем да говорим за една поредица от безкрайни грешки. Като казваме грешки, имаме предвид грешки, от които човек учи,
на базата на ежедневен фидбек. Тъй като ние сме относително, как да кажа, стройна структура, при нас няма възможност грешките да бъде затлачена във времето. Тоест, тя лъсва веднага и фидбека, който получава съответният човек, е мигновен. Да, аз мисля, че... Идеята е такава, че просто на базата на обратна информация, която е доста бърза, човек съответно трябва да хване правилния курс, да си направи извода доста бързо. Тоест, самото темпо не го позволява грешката да бъде затлачена и да излезе след дълъг период от време, където ще бъде неколкократно по-болезнена. Това е обратната връзка, която получават хората ти. А коя е обратната връзка, която на теб ти помага да израстваш? Всъщност, откъде я търсиш и получаваш тази обратна връзка в ежедневната работа? Значи, ежедневната работа, как да кажа, той пазара доста добра обратна връзка ти дава, директно от пазара. Второ, това са клиенти. И това е комбинация между пазар, клиенти и съответно и хората, които работят във фирмата. Защото и от тях получаваме обратна връзка на базата на това, кое е възможно, колко бързо е възможно. И може да имаме нереалистични желания от към време, защото няма нещо, което е ненаправимо. Но от към време, да кажем, и бюджет. Но да, тая е вече пазара и клиентите. Пазара, клиентите, каза и екипа. И всъщност тук, говорейки за обратна връзка, ще отворя темата за студения душ, за книгата Студения душ за менеджери, където метафората за студения душ до голяма степен изобразява и обратната неочаквана или изненаваща негативна обратна връзка, която човек получава в работата си. Тогава, когато с добро намерение се раздава, прави всичко възможно, отделя време и внимание и душата си остава в работата, обаче понякога получава негативна обратна връзка, нали, под формата някакъв студен душ, която ако се приеме, т.е. има силата за приемане, за вникване в тази обратна връзка от външните хора, от пазара, от клиентите или от екипа, може да бъде стъпало за израстване, за подобряване, всъщност и това е същността на обратната връзка, или пък този студен душ, ако не бъде пред, може да доведе до настинка или до свиване, до взаимни обвинения в екипите. И казвайки това, кои са студените душове в цялата ти кариера, ако се замислиш още от началото, след излизане от студентската скамейка, кои са студените душове, които са те оформили като ръководител на екип и въобще са оформили целият ти мироглед за работа с други хора? Аз бих казал, че студените душове, това са ключовите неуспехи, които си направил, ключовите грешки, които си направил, но както ти го каза, или ще си вземеш поука веднага и този студент душ те мотивира нататък, или просто този студент душ, нали, ще демотивира, губи желание за работа. Но в нашия случай, както казах, ние сме семейна компания, влязахме в едни доста големи обувки, в които трябваше бързо да се научим да ходим в тях с брат ми. Така че грешките дойдоха на полето, полеви грешки. Това са грешки при големи клиенти, грешки, които са минимални, но в последствие резултират в по-големи резултати. Но най-вече от грешките, да. Това е. От нищо човек не учи повече. Съответно и от обратната информация от колеги, подизпълнители и така нататък. Но в един такъв момент, извинявай, че те прекъсвам, само да спомена, винаги сме си повтаряли, когато се чувстваш изгубен, има една много готина фраза на Гари Вейнърчък, който ти казва, нали, когато се чувстваш изгубен, това е, защото си просто прекалено наранен етап в процеса. И това, колкото повече си го повтаряш, толкова повече разбираш и като погледнеш ретроспективно назад, че всъщност е доста истинско и доста релевантно. Да, като казваш Гари, аз също много харесвам и слушам и неговите подкасти. Кои са, освен Гари, кои са другите, може би, автори, предприемачи или другите фигури, от които черпиш вдъхновение в ежедневната си работа, може би като книги, може би други подкасти или въобще източници на учене? Трябва да бъда честен, от българските подкасти слушам само твоя. Сутрешното предаване за менеджери, но от към, да кажем, от към вносните. Това е Гари Вейнърчък, ми харесва, харесва ми на Рей Далио принципи. Да. Всъщност, ти си втория човек, който препоръчва Рей Далио с неговата книга принципи. Тя действително се е направо като една библия за
себе развитие? Ами, всъщност, в крайна сметка, това, което съм установил аз е, че на различен етап в живота ти, в развитието ти, едно нещо, което го прочетеш, всеки път значи различно нещо. Значи семантиката му е абсолютно различна, зависи в какъв етап от развитието си го четеш. Да. Добре. А кои са най-големите предизвикателства към момента в тази ситуация, в която сме хора споделят за това, че всяка криза, нали, ако приемем, че в момента на временното положение е някаква форма на криза, външна, е в същото време и възможност, по какъв начин положението, в което се намираме в момента, се отразява на твоя бизнес и въобще, може би, персонално на тебе като ръководител на твоя екип? Несигурността е нещо, което най-много спъва в момента, според мен, цялата ситуация. И тази неяснота, какво предстои напред, тъй като сега конкретно от нашата работа имаше доста големи проекти, които трябваше да стартират, но просто клиентите сложиха доста неща на пауза или ги забавят за известен период от време, за да видят накъде ще задухат ветровете. Но според мен оптимизация, това е в момента нещо, че оптимизация на процесите, съкращаваме процесите, ставаме по-оптимални, опитваме се и хората ни се опитваме да бъдат, как да кажа, по-комуникативни. Информацията, която се споделя между различните звена в работа, нали, от проектирането през производството, после през монтажа на нашите съоръжения до поддръжката, да бъде стройна, изчистена и конкретна. Тоест, да няма загуба на време, емоции и ресурс в това нещо. Просто искаме да постигнем доста по-стриктна, строга и стройна структура, използвайки в момента новите комуникации, които така или иначе, на които всъщност короната даде пълен пуш. Добре. Трите S. Строга, стриктна и стройна. Да. Всъщност, като това са българските три S. Това са българските три S. Като сподели за оптимизация на информация на процесите и въобще свършването някаква вътрешна работа вътре в екипа, се сетих за една история за един човек, който имал проблем такъв хроничен вкъщи, непрекъснато му течал покрива, обаче не го поправял дълго време. И приятелите му го питали, абе, защо не вземеш да си поправиш този течаш покрив? И той казва, еми, вижте сега, като вали дъжд, не мога да го поправя, защото, нали, е опасно да излезе навън. А като не вали, нямам проблем, нямам нужда да си поправям теца. И мисля, че сега това е много хубава метафора за нещата, които се случват, че покривите се оправят в хубаво време, т.е. тогава, когато е слънчево и се притихва. И това време, когато се забавя темпото, клиентите малко слагат, нали, в режим на изчакване всички проекти, е прекрасно време за поглед навътре и структуриране, оптимизиране на вътрешните процеси. Добре. Един от въпросите, които задавам традиционно на хората, с които се срещаме, ако ти си учил и завършил в Германия. Да, учил съм в Германия, да, точно така. Преди да ти задам традиционния въпрос, бих те попитал по какъв начин начинът, по който германците гледат не само на образованието и въобще на работата, и престоят ти в Германия, по какъв начин се отрази и остава отпечатък в начина, по който в момента си вършиш работата, само че на българска територия и то особено в зоната, където се бича Айляк? Ами как да кажа, значи германците са една добра школовка. Както беше казал един човек, който уважавам, който е работил преди в Германия и така нататък, те я научиха да работим, защото преди да започне да експортира много сериозно нататък. Значи те са стриктни, каквото кажеш трябва да стане, каквото е договорно трябва да стане, и то в срока, по възможност под бюджет. Така че това, на което ни научиха и по време на образованието, е просто да бъдеш реалист.
това, което кажеш да го правиш, и оттам нататък желанието със всеки път да си по-добър, защото очакванията стават със всеки път. Прокарам известно време там, да уча там. Да, малко връзката ни прекъсна, но това, което лових е, че благодарение на високите изисквания от германска страна, всъщност е това, което се случва, че води до повишаване на уменията и на качествата на хората, които работят с германци и на хора с високи изисквания. Абсолютно. Така, да. Даже ние в момента експортираме за Германия и го реализираме, те са големи. Значи това, за което сте се договорили, просто трябва да бъде спазвано. Но голяма школовка. Значи това, което мога да кажа и да го препоръчам на всеки, е работа с германци дава добра школовка, която съответно може да бъде пренесена и на българския пазар. Важното е просто компаниите, които работят навън и навътре, да нямат двоен стандарт. Това за мен е много важно. Тая добавена стойност, която даваш за там, трябва да даваш за тук. Да може цялата инфраструктура, цялото ти обкръжение да движи напред. Е, супер, добре, да няма двойни стандарти. И последния въпрос, с който ще се ориентираме към приключването на този епизод е, ако сега можеш да дадеш на себе си съвет към Дамян, който те първо стартира работа и навлиза в бизнес света, какъв съвет би си дал така, че да можеш по-добре да организираш работата си и взаимоотношенията с хората, с които работиш? На първо място бих се посъветвал да бъди по-смел, по-дързък, не се притеснявай, че нещо, което правиш или предлагаш, не е перфектно. Защото ако чакаш да стане перфектно, пазара се е изместил, така че вече си вън от него. А от към хората, просто да се търси ежедневния контакт с тях, да се търси фидбек, да им се дава поле за действие, но и да им се търси отговорност. Както и персонална отговорност, защото груповата отговорност е никаква отговорност. Е, супер, добре. Това, което ми препоръчвам на хората. Благодаря ти много. Общо взето, това е есенцията. Това, което сподели в последната една минута, е есенцията на цяла една годишна програма, тренинг програма, която правим с нашите клиенти, така че си давам сметка, че едното от нещата, което непрекъснато има смисъл да се прави, е не да се измислят нови и нови неща, действително да се припомнят кои са фундаментите, като тези, които сподели накрая. Добре, благодаря ти много за днешното участие, включване в епизод 497. Пожелавам ти успех в работата, успешно преминаване през настоящата ситуация и до нови срещи. Благодаря, Павел, всичко хубаво. За мен беше чест. Чао.